Какви са главните ви цели, когато става дума за акаунта на Тоби Стой в TikTok? Какво най-много искате да постигнете? Дали е нови клиенти, дали да си намерите колеги, просто видимост, някакъв тип brand awareness или? Има минимум два отговора. Краткосрочен, това е да намерим колеги на първо място, на много далечно второ място е да намерим клиенти, защото поне в настоящия момент това не е толкова трудно. И дългосрочно искаме да наложим бранда, TSR, че сме готини, младите хора, които са решили да стават майстори, да вземат да ни звъннат. Всъщност ние с теб имахме една успешна кампания за набиране на нови колеги, когато, ако не се лъжа, получи може би двуцифрено число запитвания само в резултат на няколко видеа. Да, кампания наведнъж снимахме няколкото видеа. Предполагам, че сме ги пуснали в интернет около седмица-две. Едно от тях беше поето от алгоритъма, полетя и от петък до понеделник за 4 дена получихме около 15 запитвания за работа, което беше супер. В ония момент това беше много важно за нас да се случи и то се случи.